siis kohta on. Mä tiedän, kun se sopii olla tuosta. Айде, заминавай да сядаш да ядеш. Айде тука. Чакай да затвори, чакай така да влезат Лена и Вучо, ще затворим вратата и ти ще седнеш. Трябва да правиш е така сутрин после. Ти жена, не само да правим да говори малко. Ей така, па Лена ще седнеш, айде. Айде сядай сега. Мами, айде сядай тук, сядай тук. Що му снимаш ти? Да видим космачите помещници. Чакай, мами, айде продължаваме. Да папиш. Съм съм чесал. Мама! Мама, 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 мама! Та няма кари веш, ела да снимам. Мама, мама! Ето ме, мама, тука съм. Е, ето ме, мама, тука съм. Тука съм. Не, бе, как, че прилича на явор на езика. Бариш, какво ти мириш? Какво ти мириш? О, Брат, айде, тук всички ще сядаме до тебе. Айде, о! Айде, о, всички сядаме тук до тебе. Тук съм! Мама! Мама! Еми как беше тока тя хвала? Да се свърга би хвала нека като отбава. Айде сядайте там. Мушката си на това. Тука съм до тебе, плътне. Ето виж до тебе съм. Да ти седна в краката, искаш ли? А, толкова. Да не биде има арки. И тя преди малко каза. Има ли арки? Има, нали? Да, даже в момента има арки. Сега се закупчай да не бъдам. Не е така. Не е така. О, да се обича нещо по-яко отдолу, че ми студент. Какво ще е такова? Е, тук са ти дрехите. Къде е онова? Нататък, бързо. Там, с дрехите бързо са казвани. Дай време, дай ми. Това безалконо ли? Газирано или не? Ще да плесна. Защо ли се баш? По земята. Дай ми ти сложи на тях. Не, ти там ти на ръка. Уу, супер зайци. Ма, ще се появи. А, къде е? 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 Мама ми се взима всичко, дето е на вас. Се взима се тука по едно си брат. Не знам, че имам ли цялата кутия. Чуваш ли, имам ли цялата кутия? Не, за те имам много кутия. Видите, че си нахвана пред баща си. Айде ми, дай да се обличам. Чакай, деди, ето ли да оправя? Мамо, аз ще взема столчето и ти остави тука бисквитките на голямата маса и мама ще табрим. Ужас. Сега ще дойде. Е, сега ще дойде, що да бъде. Живееш ли си, каза мене, а? Не беше ли по-трябва? Не беше ли за мене? Аз вземам ли камера на София? Не вземи я да снимаш гостуването. Може ли там? Ей, ще взял ръката. Айде, двам. Как така смешки?